Добре. Пак. Добре. Да. Газ. О, не. Моля ти са, не. Моля ти са, камионче. Кой страда сега? Аз съм Дики, абонирайте се на канала с Каманка, ако искате да гледате още клипчета на тази игра. Защото си струва. Защото искам да вдигна монат. А вие не го правите. Добре. Започваме с кола. Абонирайте се на канала с Каманка. И дайте преди лайк, ако искате пак да гледате клипчета на тази игра. Айде, хора, искате да ядем пицария? Ами да. Бай вече трябва да излизаме от този квартал и да се връщаме в града. Дано да сме живи и здрави, да не падаме по вода, но май ще падаме. Не. Чао! До следващия път, ако искате пак да гледате катастрофи. Ви и да играя пак.